Аз, магът Самаел Оргасил Билифор, с мото лошо справедлив, в днешния ден и час заявявам, че от този момент вибрация безпаричие над мен инвонкира събития. Гибел за олигарси в авио и автокатастрофи. Задавят се богаташи, ядящи риба, печени пържоли и друго. Исхемия атакува любимци на Господа. Чупене на гръбнаци на баровци в катастрофи. Внезапна смърт за български политици. Агонизират елитни спортисти в кома на системи. Родилки от хайлайфа умират при раждане, двойна смърт. Бомбени атентати по възлови места. Мозъчни тумори по хайлайфа. Ембриони на бремени мутреси аут, помятания. Новини чувам за паднали правителствени самолети. Коребни болки за деца от хайлайфа. Дрога убиец на пазара. Масова смърт за баровци. Озверял бедняк с брадва посича баровци в кафене. Силови групировки, война, атентати, жертви. Палежи, покушения срещу баровци и тяхната собственост. Тези ритуали ще бъдат изпълнявани и ще бъдат прекратени, когато аз стана богат, без вреда никому. Започвам от днес тайна окултна магическа операция, но нека обществеността знае какво да се очаква, ако гражданинът Станислав Иванов Мостров продължи да бъде беден. Аз казах, от този момент нататъка, за да се избегнат проявлението на тези събития, които аз казах, аз внезапно ставам богат, без вреда никому. Аз казах, амин, села, алилуя!